Коста хора, днес ще играем гранката, панката и се прави, че се едно, че тя ми е баба. Влизаме. Тя сега сте тя баба? 7 дена при баба. 5 ли са, не знам. Мама ми каза, че някъде към един уикенд. Един ден. Първи ден. Още е баба, ама иска да те убие. Коста, тук къде ми е... Докога ми е пипал цигарите от чички ми е това. Тя е баба и нищо не може да направи. Удата! Идва да ме изяде. Идва да ме изяде с бухалката. Къде ме изчакам, бе? Уда! Бега, хора! Пасих ли се? Бегай! Това не изписва ли като те гони? Ай, той я видях я! Бързо. Тук не може ли? Бегай! Човек! Най-добре, че съм аз да ти кажа. Чакай, баба! Къде са? Стоя. Сега къде съм? Какво е това? Какво е това? Аз съм осиновен. Хей, бабо! Ела тук. Хей, бабо! На! Ела бе, бабка. Бабка тратка. Баба тетрадка. Ма трябва да прочетеш какво пише. Тук пише, че съм осиновен. О, майко. Господа ме пази. Майко мила, Господа ме пази. Майко мила, вратата се затвори. Няма да играя повече баба. Хора, реших да играя Roblox. Сега... Ето ме. Мъткът, аз съм мъткът. Аз съм мъти, бъти. Баба, офен. Фера, си взема една G-класа. То няма G-класа, май. Но има джипка. Това не е точно G-класа. Дето има в тази игра. Слязох в нечий двор. Какво стана? Казах изрично да вземеш пуканки, любимите на Рики. Микроволновата фучителска не работи, затова ги заместих с трети. И не ти хрумна, че да сервираш пиле на изпращане на петелне. Много уместно. Добре, разбирам. Искам да кажа няколко думи, преди да започнем, ако позволите. Казах ти да резервираш игрището. Не, ти щеше да го направиш. Възлишан, това е лошо, но още мога да обърна
Къде съм изобщо? Няма да играем. Какво ще играем? Ще играем Brawl Stars, много ясно. Без да спираме клипа, направо влизаме в Brawl Stars. Сега играем Brawl Stars. Слагаме си това. Или не, Бъстър, склад Бъстър. И играем Soul Showdown. За съжаление няма с кое да играя в момента, така че ужас. Сега първо ще убием. Ей, той. Елаката. Тън. Цели малко. Аз излизам. Ето. Сега къде съм, бе? Чакайте с първи клипчик. Извинете, хора, но трябваше да питам тук едно нещо. Спечелихме. Ти и аз ще работим добре, Добре. много добре заедно. Това го случи сега. Сега. Сега взимаме тази кутийка и се опитам да убия Мърджени. Хей, Мърджей. Както е, гадняр ще му убие този грозен гадняр. Опашката е чак до магазина за джапанки. Няма да има накрая. Айде, бе. Хора. Сериозно, шефката ни е костелик. Хей, къде си, брей? Ами. Добре, трети пауър съм вече. Къде сте? Дай, още един удар. Хайде де! Направо бих Хелбримо. Какво видях? Палаче. Точно така палаче. Отък. Ще те изям. Хей! Как любих човек. Тън.
Хайде. Дън-дън. Дън-дън. Дън-дън-дън-дън-дън-дън-дън-дън-дън. Сега, ако Франк стъпи на това, може да го убием. Ако скочи при мене, може да го убием. Или такива са ми само надежди. Не, дай! Добре, убих го поне. Нали? Освен толкова джобове, какво пие там? Окей, какво пък? Хайде, хайде. Хайде. Yes! Убих бабата! Убих баба Фин! Убих баба Фина! Шего шеф. Уби булдозер. Булдозер. Ей, убих бара! О, Рико. Пинче на Рико, аз имам джема Рико. What the fuck? Поко-локо. Сега. Какво чакахме? Да. Ще играем с Рико. Само да сложим пинчето. What the fuck? Айде. Цялата вселена потвърждавам го. И аз също. Знам, че спечели играчката. Не парадирам. Сутринта беше страхотна. Ние свършихме всичко. Какво е това? Направо ми цак, раки, цак. Искам нинджа спинър, но няма. Айде! И пак да го викна. Хора, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Моля ви се. Ако този клип събере 10 гледания, ще направя още един клип на Brawl Stars. Хей, готелен. Две кутики, ей, дрей. Взимай, брей. Хайде, бе. До тук ще свърши този епизод, хора. От мен чао. Хора, бай.